Здравейте, деца! Аз съм Александър Греъм Бел и искам да ви разкажа моята история, както и за някои от уникалните изобретения, които създадох през живота си. Роден съм през 1847 година в Единбург, Шотландия. Баща ми беше учител по реч и слух и аз често му помагах в работата му. Това ме вдъхнови да се интересувам от комуникациите и как хората могат да се свързват помежду си. Когато пораснах, се преместих в Канада, а след това в Съединените щати. Там започнах да работя като учител за глухи деца. Много исках да намеря начин, по който хората да могат да говорят помежду си, дори ако са на голямо разстояние. Така започнах да експериментирам с различни устройства и технологии. През 1876 година направих едно от най-важните открития в историята на комуникациите. Изобретих телефона. Това устройство позволява на хората да говорят помежду си, дори ако са на различни места. Телефонът работи като превръща звуковите вълни в електрически сигнали, които могат да пътуват по жици до друг телефон. Там сигналите се превръщат обратно в звук, който можем да чуем. Това беше революционно, защото позволи на хората да общуват бързо и лесно, без значение колко далеч са един от друг. Едно от другите ми важни изобретения е фоноавтографът. Устройство, което може да записва звукови вълни върху стъклена плоча, покрита с сажди. Това беше първият уред, който можеше да визуализира звука и помогна на учените да изучават акустиката и речта. Малко по-късно изобретих фотофона. Устройство, което предава звукови сигнали чрез светлина. Това беше предшественик на съвременните оптични комуникации и показа, че е възможно да се предават звуци без жици. След като президентът Джеймс Гарфилд бе прострелян, разработих първия металотърсач, за да помогна на лекарите да открият куршума в тялото му. Въпреки че устройството не успя да спаси президента, то положи основите на съвременните металотърсачи. Създадох и аудиометър, устройство за измерване на слуха. Това помогна на лекарите да диагностицират и лекуват слухови проблеми. Ожених се за Мейбъл Хъбърт. Тя беше глуха от малка, но това не й попречи да бъде изключително умна и талантлива. Семейството ми беше много важно за мен и винаги ме подкрепяше в моите изследвания и изобретения. Починах на 2 август 1922 година в Бадек, Нова Скотия, но оставих след себе си наследство от иновации и вдъхновение. Надявам се, че моята история и изобретенията ми ще ви вдъхновят да следвате мечтите си и да не се отказвате, дори когато срещате трудности. Продължавайте да учите и да откривате нови неща всеки ден. До нови срещи, приятели!